Здравейте, простолюдие! Аз съм Тонката, или поточно казано, Дин Дончо от Тему. Ако сте малко по-дърти, може би си спомняте за канала Jetix. Това беше най-бейсет канала в български ефир, но за съжаление беше закрит. Съсипаха я тая държава. Какво стана с него? През 1990 година се създава канала Fox Kids. По него излъчват главно анимации, но разнообразяват и с лайв-екшън предавания като Power Рейнджерите. През 2002 година обаче на канала му ебават майката в Америка. Но тук не сме Америка. Ха-ха-ха. В Европа, Fox Kids просъществува още 2 години, след което го купува Дисни и така се ражда Jetix. Може би си спомняте някои от предаванията, които пускаха по този свещен граал на телевизията. Тъй като каналът принадлежеше на скрънзавата мишка, може да се досетите, че излъчваха продукти на Дисни като Американски дракон, Джейк Лонг, който има може би най-якия арт стайл някога, Джимми Кул, който беше толкова смотан, че абсолютно забравих за съществуването му докато не почнах да правя ресърч за това видео, Ким Супер Плюс, Финиас и Фърб и някои игрални издания като H2O и Кемпрок. Но Jetix беше много повече от прокси на Дисни. Може би си спомняте, че излъчваха Мързелград, което е предаване на Никелоудиан. Най-интересното за покойния канал обаче бяха аниметата. По това време източните анимации трудно достигаха до Запада, но Jetix успя да превърне цяло едно поколение в мръсни отакута. Излъчваха Наруто, кралят на шаманите и Покемон, както и корейски заглавия като Пука и доколкото си спомням Желязното момче. Моите лични фаворити от арсенала на Jetix обаче винаги ще си останат големите шпионки или Totally Spice и Нyan Yo, което беше такъв брейнот, че майка ми забраняваше да го гледам ха-ха-ха. Както вече разбрахте, каналът разполагаше с супер много разнообразни предавания. Анимации, игрални сериали, екшън, комедия, драма. Jetix имаше какво да предложи на всеки. Защо биха го премахнали? Технически не го премахнаха. Просто му смениха името и промениха половината каталог, да. През 2009 година Jetix се превръща в Disney Channel. Наглата мишка пак прееба всичко. Долни мизерници.